Денят е сряда. 23.33. Тук ще решихме, че искам да вия. В петък. Здравейте, момичета, вие на къде отивате? Здравейте, заминаваме за световна по художествена гимнастика в Грац, Австрия. Имахме малко екшен с пристигането, по-скоро с намирането на шофьора, който бяхме организирали за трансфер. Всичко наред, вече намираме в Виена. Има влакче, което е за 16 минути до центъра, но пък оттам трябваше да взимам още допълнително градски транспорт и сега предпочитахме да си наемаме трансфер. Беше в Флоренция, това тук е в банята, много яко. Жестоко, това ти е душкабината, която не се влиза от тук, но все пак може да имаш видимост. Че може да си слушаме каквото поискаме, колкото поискаме. Да, взима си дело от бара, която повече искаме, си слушаме тук. Виена is calling, baby. Hey. И тук отивам и се чудиш. Да. Тук ще е яко снимки. Heaven, сигурно heaven. Ще има така снимка. Значи аз принципно хич не обичам тези спонтанни идеи. Аз съм по това да има план, да има схема и да знам точно кога, какво ще се прави. И нещо много смешно за мен самия, но обичам аз да предвижвам хората, които имам да предвижвам, включително и себе си. Иначе казано, бе, кажи го в текст. Не, обичам да летя. Hey. Да, малко неща са по-типични за Виена от мексиканското. Но това си ние, наша традиция. Където и да седнем и ядем кухня, която е за някаква тотално друга националност. В Турция ядахме в гръцки ресторант, в Мюнхен ядахме в италиански и сега в Виена сядаме в мексикански ресторант. Това ни е първото ядене, традицията за първото ядене. И какво ще хапваме? И сега сме си взели дърпано телешко с някакъв сос техен си. Имаме с черен боб, ориз, авокадо, т.е. гуакамоле, взехме си по една немска биричка и ще си енджойнем на здраве. Сега първо влизаме в Виена. Изключително красиво. Да, това е много якото нещо на Виена, наистина, където и да се обърнеш, има някаква история. Никал. И аз нон стоп чета в интернет какво виждаме и разказвам. Да, побъркала съм се. Чакай сега малко да видя какво е това тук. И много ме добре, моля си тук, защото сме тръгнали. Значи преди около един час сме излезнали. Аз около 5 пъти съм спряла, за да чета това какво е и всичко историческо свързано с него. Делим ли, че часът е 4.30? Да. И че аз току-що му предложих на Наум, без да съм погледнала часовника. И му казвам, добре, искаш да се разходим още малко и да се намерим някъде да седем да вечеряме. И той каза, миличка, я погледни колко е часа. И сега, че 4.30. Тотално съм out of space вече. Но сме в центъра. В центъра съм. А Майя би била много щастлива, ако дойде тук на кафе, защото всичко е просто. Стечето пихме по едно кафенце, изядахме едно малко сладкище, сметката ни беше 9 евро. Което си говорихме, че по принцип вероятно е по-малко, отколкото бихме платили в София. Тоест в лева, разбира се, не в лева, не 18 се, да. Лева, но в 9 лева в София, две кафета в центъра и малко сладкище. Не, всъщност ще е нещо такова, може би ще е нещо в този диапазон. Но да, в случая, защо ви казваме за цените, защото получихме обратна връзка преди много време за наши влогове, че е много по-полезно, ако показваме това го купихме за толкова, това струва толкова и ще бъде полезно за хора, които, например, ще посетят Виена. Така че до края на влога ще чувате подобни неща. Ако са ви полезни, нали, може да кажете долу. Ако ви се струва излишно, също може да го споделите. Но ако ще идвате в Виена, тази сладкарничка тук в центъра и да е... И си кой е розово? На Майя много ще ти ги хареса. Лично ми е Майя. Днеска сме дошли.
в едно кафе, кафе Кавка, което се намира близо до нашия хотел. И дохме да закусим, решихме, че не искаме да се възползваме от хотелската закуска, да си намерим някакво друго място, за да можем да видим максимално много места. С нощи вечеряхме в ресторанта, който е в хотела и беше много приятно. Останахме изненадани от това колко приятно ни беше. И след това се изведех на барче. На седмия етаж има едно барче, което е доста хайпват. Готино е барчето. Много смешно, че го хайпват, цено има някаква страшно брутална гледка. Това е гледка от седмия етаж. Павът и мога да живее на седмия етаж без никакъв проблем, но все пак беше приятно. И ляхме да почиваме. Днес имаме доста мащабни планове. Вече да ни започват. Let's go! И въпреки, че е събота, и въпреки, че е 9 часа сутринта и че сме в Виена на почивка, сега трябва да седем да поработим. Имаме да обработваме разни снимки, които сме направили преди да заминем. Тъй, че имаме да обработва разни сторите, които покри този прословут черен петък. Да, мисъл, работата не спира, където и да сме. Заговорихме за черния петък, има нещо, което много от вас не осъзнават. Както на вас ви е, в смисъл, аудиторията се дари на две части. На едните хора, на които това, че идва черен петък, им е супер полезно и супер готино и много се надяват, че ще могат да си купят някакви неща, които са на добра отстъпка. И другата част от хората, които им е писнало от всякъде да ги заливат с оферти, реклами, отстъпки, кодове, промоции и така нататък. Принципно, на нас също ни е писнало като хора, които се занимават с реклама. Да, обясни го. Не, пример ви давам, вчера трябваше да кача стори за козметика, намаление за козметичен бранд, който харесвам, и същевременно за увлажнители и за въздух, които ползваме вкъщи. Два тотално различни продукта. Качих сторитата и бях така, добре, сега как ще реагира аудиторията, и ви давам директно пример, че получих скриншоти на хора, които са използвали намалението за козметика, и хора, които си купили увлажнители. Тоест ние таргетираме толкова голяма група от хора, която има различни нужди по различно време, и няма как да отсяваме този продукт или онзи продукт. Стига да ни харесва и да имаме самочувствието да го покажем този продукт в нашия канал, то е за всеки. Всеки ще намери по нещичко. Нали? Да, така е. Но и ние, принципно, нямаме търпение сега малко да има почивка от рекламното съдържание, защото, нали, ние разбираме, че това натоварва и вас, както натоварва и нас, но това не е част от работата. Голяма част от работата. И благодарим, че го разбирате. Да, това благодарим. Е много важно, че не сте се отказали от нас все още. Но да, това ни е работата и с това си храним семейство. И не само, че го разбирате, надяваме се и че сте успяли да набарате нещо на офертичка. Сега е време за приключението на деня да започне. Първа спирка за деня – Националния исторически музей. Купихме билети предварително, бяха 23 евро на човек. Решихме, че евентуално може да има много опашки и ще спестим реденето им, и ще имаме места, защото във Флоренция на много от местата, които искахме да посетим поради COVID мерките и капацитета на музеите, ние не можахме да се вредим. Дадоха ни билети за след 2 дни, след 3 дни, така че сега решихме да се застраховаме и влизаме невероятно красиво отвън. Вау! Първо, можем да снимаме, специално ти да питахме. Да, защото на вратата, в принцип, имаше една голяма табела, която пише, че не може да снима, но попитахме и може да снимате, и че не сме. Не нарушаваме нищо. Първата зала, в която влизаме, е за специални изложби, т.е. сега има в момента, и е с експонати от цял свят на препарирани животни. Като давам пример, сега първото нещо, което виждам, е тази птица, която е от 1825 година събрана и е докарана сега специално тук, заедно с всички животни, които наистина рядко можеш да видиш от толкова близко разстояние. Впечатляващото на повечето експонати, които са конкретно в тази изложба в момента, е, че много от тях са от началото на 1800-та година. И са изчезнали вече. Да, и вече ги няма. Вау. И сега, подобно на филма Нощ в музея, добър ден.
тези от вас, които не им е особено интересно, ще ви го разкажем на 2 на 3. Музея си заслужава да бъде посетен на 100%. Музея е наистина едно от местата, които са абсолютно задължителни да ги посетите, ако сте във Виена. Видяхме животни от целия свят, повечето от тях са в реални размери, на милиони години, наистина е много впечатляващо. За деца също смятам, че е подходящо. Имаше страшно много деца, както на възрастта, колкото на мая, дори по-малки, 2-3 годишни, така и по-големи. Аз съветвам, ако може да дойдете с децата ви, когато те са с една идея по-големи, например 5-6 годишни, защото биха могли да видят животни, които няма къде да ги видят в реални размери и да си представят всъщност какво е, какво и как е било, да си го обяснят, защото са свикнали да го гледат в енциклопедии, в учебници или в разкази. Наистина е доста впечатляващо за самите дори нас, големи хора, които видяхме мамут в реалните му размери, например. Да, и много зарско за деца, може да се празнуваш рождения ден тук. За мен струва мега тарикатско. Сега, продължаваме нататък времето напредна. Ние вече малко изморени. Ако трябва съм честен, има толкова много неща в този музей, че малко ти си изморява погледа и след това имаш нужда от едно кафенце. Да, което е, тук имаше кафенце. Кафенце. И ето го, следващия епизод от Жена ми ненормална и ходи да гушка дървета. Сега отиваме до парламента. До парламат. До парламат. До най-готиния театър в Виена. Сега ще ви споделя много накратко за Австрийския парламент. Сградата на Австрийския парламент е една от най-забележителните сгради във Виена. Така създадена, няма да кажа по кой проект, но интересът е, че тя трябва да напомня за Гърция като люлка на демокрацията. Нещо друго интересно. Не може да остане незабелязана и разположената пред парламента статуя на Атина, богинята на мъдростта. Първоначално е трябвало да бъде статуя на Австрия, но след това го променят. В дясната си ръка тя държи Ника, крилатата богиня на победата, а под Атина има 4 фигури, които пък представляват 4-те най-важни реки в Австрия. Дунав, Ин, Елба и Вълтава. Интересно ли беше? Да, интересно беше. Много ще благодарим теб. Next! Next, не знам дали не е Next време да пообядваме малко, защото аз вече... И сега има огромна драма с Ном, защото на мен ми се обикалят по коледни базарчета. Ном каза, не сме дошли тук да обикаляме, на всякъде има коледни базари, дай да седнем някъде. Не мисля да е едно крок. Аргументът ми е друг, че има някои типични неща за Австрия, които трябва да се ядат. И не всичките са кренвирши. Кренвирши ще ядем, обещавам. Но може и други неща. Да, ум си търси гуаш. Да, има гуаш, до вечера ми се яде и шницелче. Стига. Малко. Да, в крайна сметка май течето пак победи. Пак ще дадем от коледния базар. И тук е наистина. И понеже тук ядеш по-бързо на крак. Много е красиво. Понеже ядеш на крак, по-бързичко и можем да видим повече неща. Май съм малко като Моника от приятели. Да, да, но пък има логика в това, което говориш. Ако не беше човече, колко е красиво. Вау! Коренният базар, на който попаднахме, е през Радхауса. Радхауса е кметството на Виена. Интересно тук е, че кулата е над 100 метра или 100 метра. Колко е? Над 100 метра, да, и абсолютно автентична, т.е. емблематична за Виена. Да, един от символите на Виена е, но най-готиното е, че вътре в кметството може да си направиш дори сватбата. Има зала за събитие, което, мисля, представяш си, бална зала. Представяш си да ти е тук сватбата, тук да отпразнувате вашата любов. Ние да се излагаме с тази сватба, стига сме. Не, говорим за нашата, да. Хапнахме си, правят върчето. Сега отиваме към Белведер. Не, гледай насамо. Трети Тайкан. Така, след че си имаме един inside joke, след Мюнхен, в Мюнхен видяхме страшно много Тесли, такива Model 3-та и си казахме, нали, тогава трябва да си вземе ние. Ти си каза тогава, трябва да си. Да, аз си казахме, че трябва да имаме Тесла. И сега и казахме, те ще внимавам много да не видим много тайкани, защото ще стъпим на криво. И вече глезенчето леко се... И вече леко, нестабилни стават глезените. Така, ние отиваме... Шегата наляво. Ние отиваме към Белведер, за който ще си хванем трамвай. Точка. Туристическите карти едно време изглеждаха ето така. Вече не изглеждат така. Вече изглеждат ето така. Ето това е картата, която отваряш. С Galaxy Z Fold 4
Точно така изглеждат туристическите карти, комбинирани с приложението Google Maps. Ние с тея сме изключително впечатлени от това как работи Google Maps в това отношение, защото не ни се беше налагало да го ползваме до момента по този начин. Обяснявам. Google Maps ти дава възможността да се навигираш в градове, в които нямаш личен транспорт. И това се случва, нали, чрез градския транспорт. Казва ти точно от коя точка на града трябва да вземеш кой вид градски транспорт, за колко спирки трябва да го вземеш, къде трябва да слезеш, дали трябва да се прекачваш, абсолютно всичко, което ти е необходимо, за да стигнеш от точка А до точка Б. И това нещо, гарнирано с този огромен 7,6-инчов дисплей, е наистина едно много приятно преживяване. В краткото време, откакто решихме, че ще ходим във Виена и докато пристигнахме във Виена, си направихме списък от няколко неща, които искаме задължително да видим, без значение какво е времето, имаме ли възможност, имаме ли време. Задължително трябваше да ги видим. Това е също списък, който си направихме в Google Maps и в този списък също може да се навигираш по абсолютно същия начин. Друго приложение, което ползваме много често, докато сме тук във Виена, е Google Translate, защото всички говорят английски, но английски е неофициален език тук, съответно табелите не са на английски. Не постоянно искаш да питаш някой, няма значение. Google Translate е нещо, което ни е изключително полезно, както знаете, ползвахме го и в Турция, където пък никой не говори английски. Да. Там го изтрихме го направо от ползване. Да. Тъй, че Google Maps и Google Translate в комбинация с Galaxy Z Fold 4 е с най-добрите приятели на туризма. Всичките туристи слизаме. Слезнахме от трамвая и билет, чето струваше евро и 40 в посок. Страхотна гледка. Хотна гледка, да, вече се намираме в Белведере. Това е дворцов комплекс, който се състои от две сгради, горно и долно Белведере, който е построен през 1721 година. Изключително красив и впечатляващ. Вътре всичко е в позлата и всичко е в картините на Густав Клинт. По-интересното мога ли да кажа какво? Да. На 1 март 1941 година наш Богдан Филов, тогавашен министър-председател на България, подписва тук тристранния пакт, в който влиза и България, който така е по-известен като Рим, Токио, Берлин. Вари го, печи го, ние сме си по коренните базари. Here we are again. Както винаги, на течето ви седе солено, ме ми седе сладко. Красива гледка, коленен базар, на ум. Ето ме и аз. И аз съм Белведере. Знаете ли, че на италиански Белведере значи хубава гледка? Значи Белведере. Тази картина се казва Picture in Brown and Blue и е рисувана на 1954 година. Ами? Не, бе, то изкуството е субективно, бе. Няма да се радя. Изкуството е нещо субективно. Факт. Това си говорихме сега с течето, че чия отговорност е на образователната система, на родителите ли, национална отговорност ли е това да имаме някакво отношение към изкуството, за да се създаде тази потребност да го гледаме и да го имаме и да го пазим и да го предаваме. Пример давам с нас. Ние с тея, ако не сме в Белведер или в Лувъра, ние вероятно няма да влезем в галерия. В София шанса да влезем в галерия е много малък. Но чия е отговорността за това нещо? В смисъл, нали, ние вече сме здравомислещи хора и можем да имаме желанието да изградим този вкус, защото вкуса се възпитава, но иначе чия е? Да, и ти точно това каза, кога създава тази потребност да отидеш да гледаш, да... Ако щеш да имаш представа кое е, какъв стил е, нали, да имаш да се вълнуваш от това нещо. Да имаш познания. Да, сметка на това, интересно е, красиво е, аз съм ходила на уроци по рисуване и със сигурност подобни техники, когато видя такива картини, ми е интересно, осъзнавам и оценявам колко трудно е всичко това и същевременно за някои картини съм, е добре, това. Наредихме се, успяхме да седнем в едно много яко заведение, което се казва кафе Шварценберг. И след малко имаме среща си наши приятели, като след като си спием кафенцето и си изядем сладкишите, ще ходим на базар за трети път днес. То пък ако си в Виена и отиваш на коледен базар,
трябва да се страшен бастун, но ние май го в съвсем другия край на спектъра отидехме ние. Какво по-типично нещо за мен, отиваме на вега ресторант. Това пак е част, това ми казах от нашето изживяване тук във Виена, но отиде на вега ресторант. Отясно ще е библиотеката. Как? Кое? Искам да си кажа, ти Анна. Ама не, по-интересно, че това е бистро. Те имат и шоколад. Мишелин звезда. Да, но... Мишелин звезда, чули си? Но това, което ще направим сега, поръчахме си тестинг меню. Тестинг меню означава, че в това меню, то е няколко степена меню и включва повече неща от менюто, повече гозби от менюто, които предлагат. Сега ще ги опитаме. Само локални продукти и сезонни. Не, мега вкусно е всичко, аз шегувах. В принцип не съм бил въобще скептичен, че ще бъде вкусно. Все пак хората с които... Просто имаше резерви, нали? Достатъчно сериозни са, така че да мога да ми се добаря. Ну да, ето, чиниите са почти празни. Смеят си, не ще ти го ходят. Тъй, хапнахме малко веганско, но му беше много сладък, защото се нагърмя като... Много, много добре, не като живота, ще ти кажа, защото не е много добре. Нахрани се много добре. И така беше добре, навънка има точно пред ресторанта, имаше коледен базар поредния и каза в САЩ, може да си хапна още нещо. На който можех да хапна някой зеленчук на кокъл. Шиговито, да, но беше затворилото, сега решихме да ходим на бар с нашата компания. А да, сме първо, чакай малко сега. Първо да кажа, че това меню, което си поръчахме е 40 евро на човек и си заслужава абсолютно. Категорично. Много беше вкусно. Всеки един курс се струваше и беше експлозия от вкус. Експлозия от гърмите. Нещо не ми харесва шапката. Има в Жана Помпон, има в сторите една приказка, която Амай обожава, т.е. две истории. Това е Наум Помпон. Мили хора, това е видеото за тази седмица. Преди 15 часа излезахме от хотела. 15 часа и половина, да. Излезахме от хотела и от тогава не сме сядали, освен на вечерята, ама наистина. Австрийското ни приключение продължава в следващото видео. И то е много интересно. Отиваме в най-страхотен зоопарк в света, на един страхотен дворец и на какво ще... А, не, има още много яки неща всъщност. Да, ще си поговорим, пък този път ще сравним цените между България и Австрия, което ще бъде интересно, включително и за нас самите. Не исках да кажа нещо за асфалта, но айде, няма да показвам. Това влог няма да показвам. Айде, мили хора, до другата седмица. Чао! И след веганското, а здраве.